Защото казва, че ме е намерила до копите. Тя не ми е майка. Кога спря да ви бъде майка? Ами, от миналата година, като ми представиха този документ, че аз съм... Вярвате ли на нейните думи, че сте намерена в кошче на улицата? Ами, намерила до един казан с буклук в един кашон. Тя е българка. Истина ли ми казвате? Истина ли ми казвате? Ама тя е българка! А той взима едно камъче, примерно е такова. А понеже те го учат да не говори с мен, а на мен ми е дете, той мъничък, какво разбира сега? Аз не съм мангасарка. Циганка съм, признавам си. Но съм българска цигана. Циганка. Крещаваме се, венчаваме. Аз не деля хората, госпожо. Не съм мангасарка. А така, има ли Жоро Игна? Дева как ми се яде? Дева колко съм гладен? Мале как някакво да ям? Хайде, Жоро Игнатов, в този невероятен момент, дами и господа. Град Нови Искър, Софийско, един истински център на индустрията и човешката мисъл, родил точно 0 Нобелови лауреати. Жоро Игнатов отива там, кежуали облечен, кожен колан, дънки, които си отиват с микрофона на Нова телевизия, разбира се, и бела риска. Епизода е 12+. Което означава, че ще има мръсни, каруцарски псувни. Сем за пореден път ще въртят укорително глава. Обаче цензурата няма да допусне някой от нашите протагонисти да си навлече неприятности с моралните и дейни наследници на Гого Лозанов. Добринка Михайлова. Айде, Алекс Олимпса, 10-та секунда! Най-големи Алекс Олимпса, моето братче! Да, добър ден. Добър ден. Какъв е този катун сега? Какво е това нещо, което виждат очите ми в този момент? Госпожа Добринка Михайлова. Да, о, съдебен спор, заповядайте. Здравейте. Тази има повече комарници от мен при всяко положение. Няма да спора. Ай, каква е та пипирудо? А пипирудо, защото спаса мама ти да има. Аре, ходи там на лампи. Каква е разликата между мангасарка и циганка? Тока, без расистски коментари, ако обичаш, в нашия тук християнски стрим. Радушно ме посрещате, за което благодаря. С нас се свърза малката ви дъщеря. Чакай, тия не са набори? Петлана, с която сте... Това е малката и дъщеря? Със собственици на този имот... Баца, как тия не са набори? И на построените върху него сгради. Вие притежавате 4/6 идеални части, двете ви дъщери по 1/6 идеална част. Като миналата година вие сте продали вашата идеална част на първородната ви дъщеря. Баци, тия как не са наборки? Имат макс 14 години разлика. Врат, това е малката дъщеря, искам да видя голямата. Много се извинявам, аз съм продала цялата къща, ето на голямата ми дъщеря. Здравейте. Извинена сте, но не сте права. Аз прочетох нотариалният акт, в него ясно е записано, че продавате вашите 4/6 идеални части. Не. Така. Не, тя си мисли, че е нещо друго. Тя натуралният акт не го е чела, чат. Че те вече стават собственост на другата ви дъщеря. Ето я. Която вече притежава 5/6 идеални части. Копеле, тя е бах ти бабера! ОМГ, какво става в този епизод? Тия защо всички са на 100? А, Светлана продължава да бъде собственик на 1/6 идеална част. Не, и тя твърди, че вие я гоните. Не, така ли? Неверно. Ето и големата ми дъщеря. Точно това сега си говори. Майк! Ма те могат да си говорят каквото искат, обаче само натуралният акт си е натурален акт. Вашата майка и сестра ви гонят ли ви? Да, гонят ме. Даже сестра ми е писала на сина ми да напуснем къщата, защото ще дойде да прави ремонти. Не е верно така. А даже аз и Тото бехме тука и говориме с нея. И Тото казва, Лельо, няма Асен да ти дава... Няма да даваш пари на Асен за ремонта, къде е направил вътре. Добринка, признавате или отричате факта, че дъщеря ви Светлана е съсобственик на този имот? Да, има бащин дял. Точно така. 1/6. Вижте какво, господине. Моята сестра има бащин дял. Никой не я гони, никой не казва нищо. Нека да си остане... Ако ня гонехте, сега нямаше с вас да водим този разговор. Разбирате ли? Ма те всичките са на пот. Абе как бе, копеле бе? Как тази на телефона е дъщеря на тази, дето е тука? Как са майка и дъщеря? По този начин. Прав ли съм? Да, точно така. Нито съм казала да напускат, нито съм казала да излизат, да си остане във бащиния дел. Аз нямам нищо против да си остане във бащиния дел. Светлана... Това какво значи? Да прилита през стаите и да си само в една стая ли? Казва, че вие сте поканили майка ви за кратко в Германия,
Купили сте едно-две златни пръстенчета, завъртели сте и главата и заради това тя ви е прехвърлила фиктивно нейната част от имота. Прекръсти се. Точно така, точно така. Не е злато. Защо ми... За губеняк, не е злато това. Не ме интересува. Много си тъпа, не е злато. Не си тъпа, само не ме гонете, бе. Не ме гонете, бе, хора. Ще вкарам човека вътре. Внучката, нейната дъщеря, внучката ми имах рожден ден. И тя, бабо, ще ти купа нещо. Викам, хубаво. Отишла по-далече от там, къде живеят. И ми купила, е, той е пръстен. Още един по-маничък такъв, е, ще ви ги покажа. Само да ви кажа, лъжат по-зле от... Феноменални. Толкова... Вероятно са през 9 години. Стига бе, човек. Много лъжат. Не, дей. Защото аз... донзи ден ми викаше, напусни кухнята, иначе ще ти взема стаята, която си си построила. Тя ти не, остава верно. Като бащин дел. Не, верно. Ти не си, ти чули, когато тя ми се обади по телефона? Аз? Кой ти чули? Кой говори с... Ей, това ми е любимото чат. Черно Фередже са го възпели това. Цигански неволи се казва. Всичките епизоди, които са цигански неволи, са ми супер интересни, защото сега не искам да ме разбирате грешно, не искам да кажа нещо грубо или обидно и абсолютно не поставям целият етнос под един общ знаменател, обаче скандалите между необразовани хора са най-забавното нещо за гледане, защото те нямат никаква представа как всъщност седят нещата, живеят си според някакви техни си правила и в следващия момент се получават едни скандали, които по абсолютно никакъв начин не са сложни за разрешаване, напротив са супер елементарни. И целият този спор и напрежение между членове на едно и също семейство, между преки роднини, деца и техните родители, братя и сестри, е толкова лесно решимо, че направо е смешно. И ми е много готино, знаеки това нещо, да ги гледам тия хора как се карат за някакви пълни глупости, които по абсолютно никакъв начин не трябва да представляват конфликт между тях или спор, или каквото и да е в този ред на мисли. Пълен смех е това. Много ги обичам. И затова ги наричам цигански неволи, не защото хората са цигани. Тя ми се обади лично на мен по телефона. Светле, ви сега какво? Светле, чуй ме. Значи вие ме тормозите от миналата година. Чуй. Пъдите ме, ние се чудиме къде може да си намериме да квартира. И изведнъж мога как ли да тая ми е дъщеря, така и тая ми е дъщеря. Лъжат. И двете. Аз не ви слушам какво говорите, а ви гледам какво сте свършили. Казвате, че не си делите децата, пък сте прехвърлили вашата част на... Госпожата от Германия. Тази къща... Айде, Алекс Олим, събак, тубак! Вие сте живели с вашето семейство, имате син и дъщеря. И внук, и... Има син и дъщеря и внук. Тази е баба, което означава, че майка е, която е набор, е прабаба. Вау! Дъщеря, зет и внук. Което ме подсеща да ви кажа дали отговаря на истината. Тази жена има правнук. Тази жена има дете, което има дете, което има дете. Тази. Другото твърдение на дъщеря ви Светлана, че тук изкорил разпространявате невярната информация, че вие сте бити от дъщеря ви и от нейните деца, ваши внуци. Пребили сме я били от бой. Много е бита. Дори на адвокатката са казали, че много сме я били и са си взели документите. Да се биеш. Айде, говори истината. Не съм, е така, не съм я пипнала. О, Боже Господи! Какво е, дете мое? Излиза от тук с внука. Сега съм застанала. Е, тука. Събори ме на земята пред внучето ми 4 годишно дете и се оплаши. Майка и дъщеря се бият. Тя ме бутна е там на тревата пред внучето ми. И детето се обади на баща си. Не лъжи пред очите ми, грехота е, не лъжи пред... Нека Господ. Добре, щом само се кълната, не са почнали да си правят магии, още всичко е наред. Майко, той Господ те наказва, а ти не се усещаш. Не дей! Защо се стигна до тази конфронтация, до побоя между майка и дъщеря? Сега. Тя тръгва внучето си да излиза, аз съм застанала така и пушим цигари, беше слънце. Пушим цигари, беше слънце. А той взима едно камъче, при мен е такова. А понеже те го учат да не говори с мен, а на мен ми е дете, той мъничък, какво разбира сега. Аз не съм мангасарка. Циганка съм, признавам си. Но съм българска цигана. Циганка. Крещаваме се, венчаваме. Аз не деля хората, госпожо. Не е нужно да... не съм мангасарка. Правите каквото и да било уточнение. Не са червена кръв. Синя кръв не съм видела досега. Фърля камъчето и аз казвам на малкия. Стиване, защо фърли камъка да му дари? Викам, бабо, сърченце ще ти изеде. Какво съм казала, казала съм го, нема това, нема това. Тя се връща. Е, от порта, как е колата, се връща. Аз стоим тука. Тя идва до мене. А ти вика, за какво, голем ли камък? Ай, прави така. Ай, така.
Не е вярно. Направих и така. Закълни се внуката. Вижте, погледнете, тя е способна да ме пребие. Аз никога не съм и посигнала. Само я попитах с кой акъл ме оставя на улицата. Ето, за това ще стоиш верно на улицата. Е, за тия приказки твоите, за тази злоба твоя. Тази жена направи цяла година да не спи моето семейство, да се чуди къде да търсиме квартира и какво да правиме. Ай. Много са добри тия епизоди на Съдебен спор. Достават ми истинско удоволствие да ги гледам. Баленсиагата от Илиянци тук ми избива очите. Просто вярвам, че още малко Пако Равани и Гучи от Тему ще ходим и на дискотека тази вечер. Ще фърляме салфетки и ще поздравяваме компанията. Защото дамата от Германия се обажда и казва. Нема повече да носа Баленсиага. Сестра. Моята сестра, напуснете кухнята, че ще дойда да си правя ремонт. Елате да видите вътре какъв погром е. Вие реално взехте ли пари от дъщеря ви, която живее в Германия? Е, сега, взехли пари, не взехли. Сега, много ми не е взела, разбира се, че никой няма да й даде пари. Да. Ама аз и не искам. Как ще искам от моето дете? Не ги дели обаче дъщерите. Всички знаем вече какво правиш, кака. Вие сте направили една фиктивна сделка, за да ощетите тази ви дъщеря. Точно така. И аз не исках да обще... Аз не исках, бе, човек. Но реално... не исках, ама имах желание. Го направихте. Какви ви бяха мотивите? Гледай сега. Я питайте, мотива. Колко години живее с мене? Чакай. В трудните моменти кой е бил с нея? Кой я е водил по Италия? 7 години аз работим в Италия. Дъщеря беше малка. 7 години аз изпращам всичките ми пари на нея. И кажи ми. Това го очаквам. И накрая и казах така. Жоро Игнато вече не знае на къде да подаде микрофона, верно, като на татуировката му трябва 5 ръце с 12 микрофона. Еби му майката. А не записа. Ще ти кажа защо. Защото имам свидетели в банката, жени, които са работили, че като си дойде и дадох документчето и тя си взе всичките парички, които ги внасях на нея. Но Добринка, може ли да ми кажете откровено, какви ви бяха аргументите да прехвърлите... Човек, за какви неща се карат? Имота на първородната си дъщеря. Тя да си трябва да говорим, ако кажем нещо лошо, нека тя да говори. Аз ви слушам внимателно. Отидох при... Нека викам по-равно. Ето пият кафе. Нека се закълне, ако иска. Може да сте гледали и на кафе, да спестим подробности. Да сте гледали и на кафе. Нука и дойде и каза, че на мене нищо не ми трябва. Ми трябва 1,90 за умирачка. И да се през... А размерите на ковчега ли са или? Да се разчират тук. И аз казвам, имам си. Имам си гроб, имам си, името ми е написано на паметник. Казвам, имам си. Имам си гроб, имам си, името ми е написано на паметник. Това прави ли се? Да напишеш на името на паметник? На паметник да напишеш името на жив човек, когато умре мъжът е прието да се прави плоча с имената и на двамата. Ай. Приживе. Верно ви. Приживе. Вашето име е написано на паметната плоча и остава само датата на смъртта ви да се допише. Да ме бутнат, там и готово. Да ни му отваряте работа в последствие. Някои пенсионери го правят за тях си. Знам за такива. Бац, това е некво... Ставаш на некви години, взимаш си гробното място сам, ковчег си избираш, ставаш авер с гробаря, правиш си паметник. Като умреш, да не си в тежест. Това е много добро. Това е много добро. Не съм се замислял. Всичко си подготвиш такова. И казвам, идва при адвокатката. Тя ме изпрати при нея. И адвокатката да викам, те се разделили. Че ще разделите по-равно. Чакай да е по-равно. Е, защо излагахте? По-равно. Петка мено. Не съм я излагала. Дойдеха хора да мерят тук. Аз разбирам ли от мерене? Не. Дойдоха, мерика, правиха. 500 лева им дадохме. Това е там колчето още стои. Добре, и в крайна сметка, защо решихте да продадете едната, да ощетите другата? Нашите бяха купили имот от един и в гаража му имаше ковчег. Беше казал, че го купил за 50-ти рожден ден на жена си като подарък. Мъжко. Може ли в едно изречение? На мене по-малко се пада. Почва с крачки да го мери. Сантиметри. Не, аз адвокатката не викнала там горе да се разпиша. Правите внушение, че Светла е алчена.
Да, и не иска. Правят в момента, искат да ми изкарат мен ялчната и накрая излиза, че аз съм... Оправил си всичко, погребали са ти да ти вземат от топофикацията, дигна. Да, смятай, човек. Мощетената. Не иска да се разпишеш у нотарията, де сега да си собственичка. Кой не дойде на нотарията? Ти. Вие излагахте жената, че съм ви пребила от бой, бе, хора! Боже, и сте си взели документите. Не си го измисляй, бе. Това ще е хубаво да се чуе с адвоката, между другото. Хубаво е. Е, сега говоря с Добринка Михайлова. И в този ред не мисли ми, кажете, вие обиждате или кълнете ли нейните деца и внуци? Не. Постоянно. Какви думи, с какви изрази? Думете да пукнете, да ви фане постоянно. Тежки клетви. Та, играе лига чат. Истинска мидлейнерка. Виждам и от тук, Калимейн. Тежки. И на внучето ми къде вика, че е казала сърченце да ти изяде, зет ми щеше да стане да й се скара. Даже вика, не ми кълни детето. И на детето паща го е така за дрехата и го изфърля, че е дошло пред вратата. Не, верно. На малкия не се закачам. Абе, седи мирно, бе. Аз малкия не се закачам. Какво съм казала, признах ли си? Признах ти, нали? Ако съм клелата... Защото тя подстрекава големия си син, той е висок колко вас, кой да руба. Колко пъти Асен те би до сега? Искам да те питам колко пъти. Излизай, аз излизам. Викам, да, какво Асен? Да е, така вика, като ти направим, ще ти отсечем главата. А негови... Ти отсечем главата. Асен се подпрел на колата. И аз викам, Светлине. Тя върху неговия син, върху внука ми. Какви са тези окопни битки, които водите? Ако беше фамилни. Детето щеше до сега да е с разцепена глава. И на нея вечно и се Вие буквално водите семейна война. Буквално. Тя това го иска. То не е от сега. Аз искам. На нея и пречи. Семейна война. Еми, баба, сега прехвърлила си къщата на едната дъщеря, нормално е другата да се муси. Не знам и да говорим истината и да не ми обръщате внимание. Светлина, ела, бабо, некога да съм те клела, некога да съм те бутала, некога да съм ти изпадила. Идва тук, сипе му сокче, седи и ме говориме. Е, тогава ми каза. Тя ми кажи, от как живееш тука? Колко пъти ти докарват дърва, кой ти помага? Сина ми? Колко пъти чат? Снаха ми? Да готвиш? Аз съм много гладен. Давай я туршиката да си я боцкам, че съм примрел тука на умирачка. Гледам Жоро Игнатов. Давай я боцкам туршика. Без ракия чат, аз не съм много хубавик. Ей! Ай, всичко изтече. Дай една салфетка тука, моля те. Ай. Ау! Моля? И туршията ли ти мирише сега гадно на тебе? Абе, ти нали зеленчуци харесваш, бе, човек? Ами, това не ми е приятно. Ела да пробваш туршика. Не. Ела, ще ти боцна от най-хубава. Моля ти се, бе, човек, бе. Абе, моля ти се, бе, ще ти хареса, бе. Абе, не може нищо да не ядеш. Моля те! Добре, дай една виличка, ще ти боцна. Не искам. Аз искам. Ама не искам. Сега ти мене уважаваш ли ме? Маци. Ако ме обичаш. Ако ме обичаш. Много те обичам, много. Тогава ще пробвам. Добре, дай една виличка. Да. Ама само да пробваш. Чат, помолете се. Кажете, не, чат, жулкинка, не. Моля, жулкинка. Не. Човек ще ти хареса, да ти луда ли си? Абе, стига си се дърпа. Не, защо искаш да ме караш да имам неща, които не искаш? Защото ще ти хареса. А, не искам. Добре, донеси виличка да пробваме. Нема такава, чат. Нема такава. Казвам ви, нищо не яде тази жена. Ела. Аре, бе, маци, бе. Няма да пусна Жоро Игнатов, докато не дойдеш. Тига! Моля те. Защото за твое добро! Моля те! Абе, човек! Значи, чат, искам да ви кажа, от 20 дена съм ми дал кредитната си карта. И вчера реших да си направя експеримент да проверя колко сметка е натрупала на кредитната карта за 20 дена. 400 лева. И? Не! Как си натрупала, че ти пазаруваш ли въобще? Ела да пробваш туршийката. Стига, де. Аре, де. Мириш ужасно. А как ще мириш ужасно, бе, човек? Вижте, йо. Айде. Айде. Едно за батко. Не. Айде, де. Не. Айде, че ми тъкат лигите. Сдъвчи го, бе, човек. Усети го. Харесваш кисело, харесваш соленичко. Харесваш не беше денечко. Толкова зле, добре. Искаш още едно море? Не.
Добре, а една карфиолкинка? Не, моля. Добре, чак секунда. Само е това прави, моля. Не. Това зелена. Да? Не. Зелена смела, не искам да ям никога. Та, не, човек, заклевам се. Карфиолчето е най-благото. Да, бе, човек. Добре, прой карфиолка. Не, не искам. Да, най-вкусното, бе. Първо това ти боцнах, пробвай. Не искам. Ма много е хубаво. Добре, аз ще бъдеш това толкова хубаво. Добре, е това мънинкото, дед ви си. Не. Просто. Карфиола е уникален човек. Туршия не си ли яла? Не бе човек, нищо не е яла тя. Как да ви обясни, тя буквално не яде нищо. Казва, аз ям почти всичко. Не, не яде почти никакви продукти. Продуктите, които не яде, са в 90% от нещата, които се правят. Внука ми, аз. Ето как. Не е верно. Ето. Аз лъжа. За 30 Светло. Години едно дърво не съм и вкарала. Светло. Не ме пипай. Майка. Не ме пипай. Не ме е докосвай. Не си ми майка. Не си ми майка. Не си ми майка. Не съм ти майка. Тогава защо епизод се казва Майка ме гони? Защото казва, че ме е намерила до копите. Тя не ми е майка. Кога спря да ви бъде майка? Ами, от миналата година, като ми представиха този документ, че аз съм... Вярвате ли на нейните думи, че сте намерена в кошче на улицата? Ама намерила до един казан с буклук в един кашон. Тя е българка. Истина ли ми казвате? Търси майка си. Истина ли ми казвате? Ма тя се отрекла от сина си, бе господине. Не, чакайте първо с вас да приключа, че не мога да осмисля. Ама тя е българка. Всичко, което ми казвате. Къде отиваш? Питам те, къде отиваш? Добринка, вие ли сте биологичната майка на Светла? Да. Не съм. Наистина ли? Откъде се пръкна? От буклука. Чувство за хумор ли проявявате или? Да, кажете ми. Аз не знам какво да си мисля. Да ви вярвам ли? Не, аз съм и майка. Вие сте и майка. А свекърва ми искаше да родим 6 деца. Исках. С колко се ограничихте? И ми каза... Две. Две. И ми казаха, че съм я. Пък аз имам информация, че сте родили 3 деца. Защо забравихте едното? Какво се случи с него? Тек малко останах си рак, но виж как ме връщате в минало време. Останалост... В минало време. Та е прабаба максимум на годините на баща ми. Аз се чуди как миналото ви е напуснало. Останах си рак на 8 годинки. Баща ми почина, майка ми переше хората. Да ни нося такива хлебови кръгли. Тичам от тук до портата. Ето един зал, ето голи боси. Аз затова не съм искала да имам повече. Имали сте тежко детство, но какво се случи с третото дете? Къде е то? И така стана, че мене ме откраднаха на... Вие, сестра... Мене ме откраднаха. Говоря за третия, ваш брат. Е, именно, къде е той? Да говорим и аз. Откраднаха ме на 14 години, айде. Ме откраднаха. На 15... За булка? Немах 16, аз родих него. Та е родила на 15, на 14 са откраднали за булка. Това са си вашите обичаи. Познавахте ли човека, който ви е откраднал? Разбира се. Познахте ли човека, който ви е откраднал? Разбира се, батката. Живях с него цяла година, сина ми стана... Мисълта ми до момента на кражбата, познавахте ли го? Не го познавам. Колко голям беше той? Аз родих дете, той е войник. Да. Аз родих детето, той отиде войник. Алеле. Да, истина ти казвам. Аз родих сина ми. Когато ви открадна, бяхте ли девствена? Да. Ако не съм била да са ме изпъдили. Признавам си. И вие родихте от непознат. С него колко време живяхте? Ами не ти казвам, аз родих детето, нямаше една годинка и той отиде войник. И аз... какво се случи с детето? Аз си го гледах. Момчето, да. До каква възраст? До 4-5 години го гледах. И после? И то баща и... Не знам как ме премахна, ожених се... Майка не... Как ще да е било, ожених се за него. И баща му почна да идва много често. И вика, дай си ми детето, викам ето. Отидох му съда, дадох му детето, готово. Тези традиции с крадене на булки, раждане... на деца на по 13-14 години продължават ли да съществуват? Има ли ги още? Те отминаха тия неща. Сега не имам право да се жена толкова малки. Сега и циганките станаха умни. Сега и циганките станаха умни. Две години на 23-4 роди. Няма такова нещо. Това е вече при... И го завлечат некъде надалече. Момчето спи с нея край. Не аз взимам. А някой пасия взема, че е малко.
Нема вече такива работи. И те се оформиха, да ти кажа. А ние не живееме в Махла. Аз съм живяла винаги между българи. А винаги приятелки българи. Аз нямам една циганка приятелка. Винаги моите приятелки са българки. И сутрин, като отидам на кафето, даже се делим от тях. Къде има... Пак намесихте кафето. Може ли да гледате на кафе на ръка? Не мога. Предсказвате ли бъдещето? Аз? Да. А коя съм аз? Не знам ли, може да имате такива... Само дето не се женят на 15, имат сега на 15 деца. Да, ама това се случва по гетата. Е, примерно, нали гледахме репортаж за квартал Надежда в Сливен? Мале, погледнете го това карфиолче, бе. Погледнете го, бе! Погледнете най-съвършеното карфиолче някога. Бах ти доброто карфиолче, човек. За ложби пророчески. Да знам какво ви очаква, какво предстои според вас. Боже, аз ако да си имам, пачки да имам, ама. Пачки да имам. Нема, брат. Кой гледа пари зима, ама не става. Как си взимаш дюнери сега? За последните 5 месеца съм изял 2 дюнера. Моята такава. Не съм такава жена. Ходим си по центъра, пием си едно кафенце, говорим си с жените, ма етапиме се, кой готви, кой буркани кога трябва. Ако... Имате нужда от помощ. На кого може да разчитате? На никой. Само на голямата ми дъщеря. Не, даже и тя горката на две места работи. Виждате ли как се изразява? На никой. А за тия 30 години на кого е разчитала? Ама аз съм ти... Ма как не те е срам, бе? Как не те е срам, бе? Майко, дойде на... Сега, доколкото разбирам таймлайнът, та трябва да е на около 70. Унази трябва да е на... 22. Трябва да има поне 22 години разлика с малката си дъщеря. Защото родила е на 15, казва на почти 16. 4 години си е гледала детето, т.е. 5-та и 6-та година след като се е родил синът и да е родила двете си дъщери. 16, 21, 22 трябва да е била, когато е родила тея дете. Т.е. трябва да има 22 години разлика с дъщеря си. Това не ми се връзва таймлайна. Та изглежда мега добре за 70. Да бе, човек. Она другата е примерно на 48 и изглеждат наборки. А тя на 48 спокойно може да е баба. Дъщеря ми приятела от Бургас. А нямам пари. Викам, Светле, пенсията взели ми. Аз тя ми взимаше пенсията. Взели ми пенсията, да. Ами води ги на кафе, води ги на пица, води ги къде иска. Ама ще похарчи ги. Другата пак, ма похарчи ма, Светле, ма. Дали как говори за мен? Добре, значи сте имали едни наистина хубави отношения. Но нещо случи ли се? Много ние имахме с нея. Ние бехме като... Ние останахме сами, нейния мъж избега, като умре мъжа ми. Ние много работехме с мъжа ми, правихме покриви. И имахме пари много. Купихме си апартамент в Люлин. Мъжа и направи да го продадеме. А милионери, елате си тук у къщата. Милионери, елате си тук у къщата. Те го поднаем, продайте го. И мъжа ми много обичаше зетовете и верно продаде апартамент. Уж тук ще дойде, ще оздраве, няма да е болен, ще се разходи, той зето умре и ми за***. Ама верно си казвам истината. Много сте откровена. Добринка, кога ви е било най-трудно? Кога ви беше най-тежко през годините? Най-тежко през годините. Ако си на баща ми, кой е бил до нея? Когато е било най-тежко, че не имахме 50 стотинки да си купиме един билет да стигнем до София. Така ли беше, Добринке? Дъщеря ти къде беше тогава да ти помогне? Идваше ли дъщеря ти тук да чука? Идваше. Събирахме ли си всички пари да й дадеме? Идваше. Да си отива? Живееше в Перник с мъжа си. Мъжи да. Умре сега. И той умре в Германия. Идваше ли дъщеря ти да те търси, да ти помага, да ти дава? Но аз ви връщам към най-трудния момент. Кога ви беше най-тежко? Къде да те чакам? Най-трудният момент на мене ми е било, кога гледах мъжа ми. 3 години го гледам болен на легло и не ходих да работим. И парите на нея 4-5 хиляди лева, на оная дадохме и ние останахме без стотинки. Тук си събирах и се чудих какво да му направим да яде. Тогава най-тежкият живот съм живяла. Тя нека си разправя какво иска. Аз, моля ви се, не съм такава злобар, не съм лоша жена. Добре, да и може ли все пак да разберем защо даде къщата на голямата, а не на малката? Защо? В смисъл, това е нещото, което не разбрахме буквално 18 минути и една секунда ги гледаме. Искам да разбера защо така. Така приятно ли е? Тук имаше домати, краставици, тиквички, чушки, зеле. Садех цялата градина. Излизат късъци, правеха... Не е верно. Са... Пак не е верно. Един домат да скъсаш, тя почва да кълне, че си пипнал знаеш доматите. Кога? Не ме пипам. Не ме пипам. Покажи ни какво гледаш, да е. Рамзи?
Рамзито? Да. Мамо, тия пържолки ще станат да си ебне. С вино ли ще ги правиш, бе? Да. Ама няма на Яни хубавото вино да хабиш. А, добре, ако е отворено и е на дънцето, може, ма няма на Яни. Другата бутилка е затворена, нали? Да, бе. Сигурен? Да, ма го сипваш върху месото. Е, то ще е видно, е, да, бе, да. Пуснала си да гледа Рамзито. Те фани треската. Не, не пипай. Знаеш кога направи? Люти клетви. Чухте ли? Да, ма това нищо не е. Ама, чакай, той ще кал, ето ще кажем, че повече ще кълна. Да. Знаеш какво ми направи? Страхувате ли си, че ще ви стигнат нените клетви? Какво да ви... Безразлична ми е. Аз съм майка. Повярвайте ми, може да една не майка така не говори, майка, разбирате ли? Тя няма страх от Бога, не? Казвам, Господи, изказах лоши приказки, да, клек. Да. Молете се, Господи, прости ми, дай на децата ми здраве. Винаги съм го казала. Даже вечер улегло, докато легнем, пак го казвам. А защо? Защото, е викам, Светле, много се изморих, майко, и ще садиме така градина. А не, ще садиме там до барак. Айде, кибичето, тук ли? Има ли кибици в чата? Чката. Спри да лъжиш, хора. Не съм ти дала да садиш цялата градина. Да. Не съм ти дала това. Пред тебе го казвам. Еми аз, ако имам тази власт, аз ще махна и от тук тогава, бе. Ще ме махна? Иска ли ви се? Не. А на мен ми се иска двете да намерите път една към друга. Знаете ли защо, бате, свърши ефирното време, максимум 20 минути репортажа, сори мотори, айде, следващия легендарен епизод, я да видим какво става, дали ще са в залата. 30 години. 30 години, добре. О, тя се е боядисала. Кой ви гони от къщата? Ма чакай, това та същата ли е, бе? Същата е, да, е, ба. Майка ми и сестра ми, въпреки. Как? Майка ви добринка ли, сестра ви? Сестра ви нали живее в Германия? Так, няма значение, тя ми върти по телефона, ми се обажда. И ми казва, напусни кухнята, защото ще дойда да си правя ремонти. Какъв... А майка ми цяло лято казва, махнете се, защото къщата е продадена, ще дойде собственика. Какво е вашето искане? Какъв е предмета на делото? Това е много важно и за адвокат по... Е, очевидно да се раздели фити-фити. Миска. Точно така. Искам да кажа, да, че когато къщата е закупена, отзад имаше една барачка, която аз съм си я направила на стая, защото семейството ми се разшири с бебе. Някой гони ли ви от тази стая, която вие сте построили? Ами, със семейството си. Тази стая се води на името на майка ми, на баща ми, защото майка ми не искаше да ми я запише на мое име. И де факто тя ще ми... Тя влиза ли в изгонването? Да. Това помещение също ли покрива? Ами това помещение явно ще ми остане като бащин дел, което не е честно. Аз за това съм тука. Тоест, освен тази стая искате и друга ли? Ами да, това, което ми се полага като бащин дел всъщност. Истината. А не това, което аз съм си направила. Да ми е бащин дел. Има ли спор? Това по-скоро се отнася и към защитата на отсъстващата Добринка. Защитата на Добринка. Има ли спор, че вие притежавате една шеста идеална част, майка ви 4/6, които е прехвърлила на вашата сестра в Германия и тя има 5/6. Тоест, да, има ли някакъв спор по дяловете? Да или не? Да. Да, има спор. Еми има, те не ми дават да седа в кухнята. Искат да се махна оттам. От тя горката не мога да разбере въпроса. Говорих за друго. Говорих кой какво притежава, за да може да ползва тая със собственост, пропорционално съобразно на това, което притежавате. Вие притежавате една шеста идеална част от двора и от всичко от това, което и Жоро Игнатов заяви в документалния видеорепортаж. Една шеста от целия сграден фонд, ако мога така да кажа. Така, вие бихте ли останали да живеете в една стая без вода, без ток? Въпросите задавам аз. И хубаво. Сега... Аз не бих останала да живея без вода, без баня, без удобства. В момента живеете без вода, без баня? Не, в момента държа кухнята и стаята, която разбрах. Съм си направила. Погледнете леко надясно. Това е адвокат Поруминска. Колега Поруминска, становище по допустимост и по основателност на исковете. Може ли да приемем за безспорно онова, което при малко звуча като идеални части? Може да се приеме, че ищцата е собственик на една шеста, добре, а нейната сестра съответно на 5/6 идеални части. Приемаме го за безспорно. Така. Не се нуждае от допълнителни абсолютно доказателства. Добре. Не ми е ясно обаче колко човека живеят роднини, близки по линия на ищцата в тази къща. А това е хубав въпрос. Колко... А тя е изкарала друга Баленсиага са за студиото. Аз сега видях. Значи чат, тази дама е
Тегава. Само Баленсиага носи. Колко е голяма къщата, колко стаи има, колко помещения и колко какво вие ползвате? Много хубави въпроси. Да? Госпожо Михайлова, отговорете на мен. Нали, задава адвокат Поромиска, отговаря се на съдията. Колко са всички помещения, които ползва майка ви, кухни, стаи без и пристроени? Без стаята, която аз съм направила, са 6 стаи. А вашето семейство колко члена е? Вашата моето фамилия, защото ви имате пълнолетни. Моята фамилия, две семейства и аз. Колко души? Мъж, жена и дете. Две семейства и аз. Тоест 7. 7 човека. Вие носите ли ми някакви документи? Да, мога да ви представя нотариалния акт. Дайте ги на пристава. Всичко, което искате да прегледам аз и да се запознае адвокат Поромиска, искам да го дадете на пристава. Вие, колега Поромиска, вие доказателства ще сочите ли? Няма как да соча доказателства, но ми се иска все пак да се уточни какво точно се претендира. Ползване, разпределяне на ползване. Явно за собствеността няма спор, доколкото разбираме от репортажа и от това, което днес вероятно ще се представи. Рени е вашата сестра ли? Да. Да, прехвърляне на нея с покупко-продажба през юни месец 23-та година. Юни 23-та? Мамо, това ново време е минало, бе. Година и кусур. Притежаваните идеални части след смъртта на вашия баща. И още един нотариален акт имате от 93-та година. Два нотариални акта. Това са документи, къде съм плащала данъци във времето от Огво, да. Данъци останалите на... са в нея документи. Кога е починал баща ви? 97-ма ли беше? Това ли имате? 97-ма? То при 30 години. Предвид, че сте плащали във вашата част или за всички? За всички. Добре. Без изключение. Добре. Е, сега ще ги приемем всичките. А пък адвокат Поромиска ще задържи при себе си всички тези доказателства, за да може да се ползват от тях. Два нотариални акта с всички платежни бележки, считаме ги за абсолютно необходими по делото. Моля ви да уточните на мен, госпожо Михайлова, и на адвокат Поромиска. В американското законодателство има едно нещо, което се нарича право на първи отказ. И по закон, почти съм сигурен, че това го има и за юридическите лица в България, в ООД-тата. Ако ти искаш да си продадеш дела от ООД, първо трябва да го предложиш на съдружниците си. И след като те ти откажат, тогава можеш да го продадеш на външен човек. Не знам дали го има в българското законодателство това нещо обаче за имоти. Така нареченото право на първи отказ. Нещо писмено. Получавала ли сте от сестра? Правото на първи отказ или право на предимство при покупка съществува в българското законодателство и е известно като предварително право на изкупуване или предимство при покупка. То се регулира от закона за собствеността, като се прилага при продажбата на съответни... Като се прилага при продажбата на съсобствени имоти, земи или други видове собственост. Значи го има в българското законодателство. Съсобственост. Според член 33 на закона за собствеността, когато съсобственик продава своя дял или дял от съсобствения имот на трето лице, другите съсобственици имат право на предимство при покупка на същия дял. Продавачът е задължен да предложи на другите съсобственици да купат дъл при същите условия, при които би го предал на външно лице. Ако има трима съсобственици и един от тях реши да продаде дела си на друг, третият има ли право при предимство на покупката, така че да се избегне краен резултат, който след сделката, останалите двама собственици имат различен по размер дял. В случай на съсобственост с трима собственици, когато един от тях реши да продаде своя дял на друг съсобственик, третият съсобственик няма право на предимство при покупка. Това е така, защото правото на предимство при покупка важи само за случаи, в които продавачът възнамерява да продаде дела си на външно лице. Когато сделката е между съсобственици, третия съсобственик не може да се противопостави или да упражни предимство при покупка, дори ако крайният резултат би довел до различни по размер дялове между останалите съсобственици. Тази уредба има за цел да улесни разпределението на дяловете между съществуващите съсобственици, без да се налага включването на нови лица. Тоест, ако една майка има 4/6 от имот, а нейните две дъщери имат по 1/6, решението дали да продаде целият си дял на едната от дъщерите си ляга само и единствено върху майката, и това е изцяло законно съобразно. Макар че след сделката едната дъщеря ще има 1/6, а другата
5/6. Да, точно така. В този случай майката, която притежава 4/6 от имота, има пълно право да реши на коя от дъщерите си да продаде своя дял. Това е напълно законосъобразно и не изисква съгласието или одобрението на другата дъщеря, която притежава една шеста. Тъй като и двете дъщери вече са съсобственици на имота, майката може да продаде своя дял на едната, без другата да има право на предимство при покупка. След сделката е възможно едната дъщеря да притежава 5/6, другата да запази една шеста. Това не противоречи на закона. Има ли някой юрист в чата, който със сигурност може да потвърди или отрече това, което ChatGPT казва? Писмено Данас Нахами в телефона пише: напуснете къщата, че ще дойда да правя ремонт и търсете си квартира. Това го вие приемате за писмено послание на собственичката? Да. На мене ми се обади лично по телефона и ми каза: напусни кухнята. Разбрах ви. Сега, адвокат Проминска, допуснал съм, на закрито заседание съм допуснал свидетел на госпожа Светлана Михайлова и това е Тони Игнатова. Правилно да. Ли казвам? Да, Тони Игнатова. Надявам се, не е роднина на Жоро Игнатов. Сатирката комик. Шегувам се. Това е снаха ми. Това е вашата снаха. Да. Къде е госпожа Игнатова? Тук е. Къде е? Госпожа Игнатова, къде сте? Много бързо застанете до... Това е вашата свекърва ли? Да. Вие сте женена за нейн син. Да. Правилно ли разбирам? Да. Само истината. Преди всичко истината. И никакво лъжесвидетелстване. Кой къде живее? Къде живее Светлана? Е там, дето живеем всички заедно. Къде живее Добринка? И тя живее там. Колко стаи ползва Светлана? На мен отговорете. Три стаи. Три стаи. Добре, вие там ли живеете? Вие лично? Да. Имате ли там адрес на регистрация? Не. Не, на 18 години там съм женена. Добре. На 18 години там съм женена. Общо колко човека обитавате тия три стаи? Седем. Сега въпроси ще ви задава адвокат Поръбминска. Давайте, колега. Останалите три стаи как са разпределени? Ползва ли ги някой или не? И кухнята кой я ползва? Кухнята живее свекърва ми. В стаята живее зълва ми. В хола, дето са като две стаички, живеехме аз, мъжа ми и детето ми. Зълва ви какво искате да кажете с това? Дъщеря ми. Дъщеря. Зълва ми. Дъщеряй. Седем човека тоест, живееме. Тоест всички, цялата фамилия на... Да, за това направих още една стая, за да... Но сега в момента те ни гонат. Бабата нас следващ въпрос имате ли? Имате ли следващ въпрос? Нямам следващ въпрос. Становище по доказателствата. Да си приемат доказателствата. Те удостоверяват данните относно квотите и относно добре. Собствеността. Госпожо Михайлова, погледнете към какво решение да постановим срещу света? Да, съгласих се. Много даже. Много е добро. Трябва да почна да взимам някакви такива ефтини вина, да почна да ги правя с вино. Да, съгласих се. Много е добре. Нали? И на мен ми е много вкусно. Аз въобще не харесвам свине. Щомо това ми е вкусно. Срещу Добринка. Срещу майка ми. Искам кухнята да си остане моя като бащин дел. Не стаята, която аз сама със собствен труд, без 5 стотинки от никой не ми е дал да си я направя. Искам истината, реалното, което е на баща ми и ми се полага това да е мое. Чухте. Конкретизираната претенция, едно изречение като пледуария. Конкретизирана претенция като пледуария, смятам, че се ползва много по-голяма част от имота от сравнение с квотата, която притежава ищцата, поради което претенцията е неоснователна. Ако тя иска разпределение на ползването, това е вече друга тема. Това е друг предмет? Искате да, друг предмет. Отеглям се да напиша съдебно решение. Всички да стават! Тая преебана ще е изгонат. Отхвърля като неоснователно. Всички да станат, влиза почитаемия съдия Иван Сотиров. Съдебно решение. По исковете на Светлана Михайлова против Добринка Михайлова съдът намира следното от правна и фактическа страна. Страните са майка и дъщеря, обитават със собствена къща. Ищцата се оплаква от изгонване от имота, тъй като имало договорка между майка и сестра. Води свидетел. Ответницата чрез адвокат Проминска оспорват иска като неоснователен. Съдът е сезиран с иск по член 32 от Закона за собствеността, който гласи: общата вещ се използва и управлява съгласно решението на съсобствениците, притежаващи повече от половината от общата вещ. Ако не може да се образува мнозинство или ако решението на мнозинството е вредно за общата вещ, районният съд по искане, на който иде от съсобствениците, решава въпроса, взема необходимите мерки и ако е нужно, назначава управител на общата вещ. В конкретния случай не се установи решение на съсобственичката с 5/6 идеални части за изваждане на ищцата от къщата
или за друг начин на експлоатация на веща. Напротив, Светлана Михайлова продължава да се ползва от къщата съобразно наследствената й една шеста идеална част. Оказва се, че искът е заведен против лице, което не е съсобственик. Мотивиран от горното, съдът реши. Отхвърли изцяло като неоснователен и недоказан иск на Светлана Михайлова, заведен против Добринка Михайлова. Закривам съдебното заседание. Нямате основания, защото да. Тя вече не се води със собственик. На нейно име, да. Така приключва днешното издание на... Е, това е. Дай, дай, дай. Дай, дай, дай. Дай, дай, дай. Дай, дай, дай.